всеки, който предстои, е много важен, защото това е публика, която не познаваш, не си видял. Ние започнахме с децата, с детските формации, от понеделник концертите по детските градини и там виждаш едни слънца, които греят срещу теб, много различни, много щастливи деца, скачат, пеят заедно с нас. Всеки един концерт, който предстои, е много, много важен, много е хубаво настроението, което създават коледните песни и то се предава на хората. Това е най-хубавата емоция. Замислили сте нещо съвместно с хор Мистика? Да, значи ние от няколко години, правейки този концерт на Чаша вино с коледни песни, каним наши колеги от близките градове. Били са от Варна, били са от Силистра. Сега ще дойде Роси Дурмошлийска с дамския състав Мистика и с детски хор Маестро Захари Медникаров. Едновременно с тях, по традиция, това ще бъде концерт на смесен хор Черноморски звуци на двете детски вокални студии, които аз ръководя. Новото е, че сменяме местото тази година при наличието на прекрасната нова концертна зала в Мелницата. Ние ще направим концерта там за първа година. Той ще бъде на 16 декември от 11 часа. Освен, че ще има традиционната благотворителна коледна трапеза, която всички заедно си и подсигуряваме и споделяме. Тази година концерта ще бъде отново част от инициатива за закупуване на концертен роял за същата тази зала. Вярваме, че може да се случи това. Не сме изгубили надежда. Да, бавно се събират, когато става въпрос за много средства, но пък някак си на Коледа всички ние даваме повече, отколкото имаме, защото знаем великото правило, колкото повече даваш, толкова повече идва и при теб. Така че нека и хората от Добрич заповядат на нашия концерт и дадат своят малък дан за това да има нашата нова зала концертен роял. А какво ще предложите като музикални изпълнения? Много разнообразна програма, в това число световни коледни песни, български коледни песни, ще има църковно-славянска музика, ще има песни, които най-малките ще пеят, песни, които ще провокираме публиката да пее с нас, познати детски коледни песни, зимни песнички. Това са едни концерти, които са така замислени с много топлина и любов и тя се усеща веднага от хората, които са в залата и става едно взаимно обмен на енергия, много приятен. Попитах Елвира Пастърмаджиева на едно интервю преди концерта им, посветен на Световния ден на хоровото изкуство, какво ще им предстои през 2018 година. Искам и на вас да ви задам същия въпрос. Кое ще е това важно нещо, което ще се случи с смесен хор Черноморски звуци през 2018 година? Най-важното за Черноморски звуци винаги е предстоящия хоров фестивал. В ролята на организатор и домакин, това е нещото, което събира харчи най-много енергия и събира най-много ентусиазъм. Разбира се, Черноморски звуци ще си има своето участие в фестивал. Все още обмисляме къде точно ще бъде международно участие. Мога да кажа, че децата от детската вокална студия също ще имат своето следващо международно участие. Ние сме си така подредили всеки един месец да вадим нова концертна програма, която да се представя на различни места. Сега, само преди 3 седмици бяхме в Бургас на гости на нашите приятели от хор Родна песен, смесения хор в Бургас. Там пяхме заедно. Предстои пак да отидем някъде в страната през пролетта. Така че много, много изяви. Най-важното е да има хора, на които да им се пее.